Здравейте на 5 октомври, събота, часът е 17, гледате града днес, аз съм Татяна Кисьова. Днес темите са няколко. В първата част доцент Стоян Маринов, в качеството му на директор на колеж по туризъм Варна. Учебното заведение навърши половин век, няколко поколения варненци свързват спомените си с това учебно заведение, а и не само, с цяла една епоха отминала от преди 89-та година, тогава, когато колежът се е помещавал на Златни пясъци и дори мисля, че тогава е бил институт по системата на образованието. Ще си говорим с доцент Маринов за неговите спомени, за образователната система, както и за туризмът през 60-те, 70-те, 80-те и изминалият сезон. Във втората част ще видите интервюта с две светила, професор доктор Дмитрий Авдеев и професор Владимир Лисичкин, руски учен, основоположник на научната дисциплина прогностика. Срещнахме с тях по повод седмицата на православната книга. Изключително интересни разговори. Останете с нас. Колежът по туризъм навърши половин век. Изключително много варненци свързват спомените си с това учебно заведение, а и не само с романтичните и спокойни лета през 60-те и 70-те години. По време на разговора ще видите и уникални кадри от проведен конкурс Мис Златни пясъци, Мис Плаш през 1968 година, благодарение на архивния фонд на ЮНЕСКО и журналиста ветеран Костадин Чубанов. Сега към госта доцент Стоян Маринов, директор на колежа по туризъм. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, привет на зрителите на града днес. Доцент Маринов, честита годишнина, достойна, така, достоен празник, достоен повод да се срещнем с вас и да поговорим за много неща. Преди това обаче, как премина отбелязването на годишнината и срещнахте ли се с бивши вече студенти и ученици, преминали през учебното заведение? Благодаря за поздравленията и може би в началото е добре и аз да отправя моите поздравления към така наречената Велика Петорка, която аз поздравих от официалната трибуна. Днес в 9 часа беше тържественото събрание, посветено на 50 годишнината. А тази Велика Петорка на първо място включва нашите предци, които са създали тази институция в далечната 1963 година. На второ място са нашите бивши, настоящи и бъдещи студенти. Попитахте ме дали имаме гости от тях, бивши възпитаници, много, дори от чужбина, от Великобритания, от Белгия, хора, които са се установили да живеят там, но са завършили любимия колеж. Днес са тук сред нас и до вечера ще празнуват заедно с нас. В тази Велика Петорка включвам преподавателите, които са носители на традициите, на иновациите, на професионализма в учебното заведение. Включвам служителите, без които не може. Те са търпеливи, са причастни към студентите. И не на последно място по значение, разбира се, нашите приятели. А това са представители на бизнеса, на браншовите организации, на държавните, на общинските институции. Всички те съдействат за успешното развитие на нашия колеж. Преди да поговорим за проблемите и за така, на всички им е ясна основната тема при вас, а именно общата сграда между колежът по туризъм и музикално училище Варна, но преди да отворим дума, все пак да припомним на зрителите историята на учебното заведение тогава, когато се е помещавал в един от курортните комплекси край Варна. Точно така. Това са били най-добрите години на колежа по туризъм. Той е създаден, както казах, през 1963 година. 8 ноември се появява постановление на Министерски съвет за откриването на учебен комплекс по международен стопански туризъм. И точно на 24 декември, Коледа, председателят на Главно управление по туризъм Петко Тодоров, заедно с първия директор на този център Димитър Грозев, организират едно тържествено събрание и прелязват трикольорната лента и откриват центъра, който фактически е предшественик на нашия колеж. Откриването става в хотел София, в курортен комплекс Златни пясъци. Вече е зимен период, хотелът е празен, в апартаментите, в стаите, слагат дъски, слагат банки и започва обучението на сервитьори, на екскурзоводи, на администратори, въобще на изпълнителски персонал в туризма.
Те са били на пълен пансион, който се покрива от държавата и така до началото на сезона се обучават първите кадри. След това трайно колежа се настанява в този хотел до 1974, когато това хубаво време завършва и колежът е преместен тук в град Варна, заедно с музикалното училище, са настанени в една сграда. Съжителството ми си мирно и тихо, макар и не много уютно, защото сградата е тясна както за музикалното, така и за нас. Освен това, имаме проблеми с състоянието на самата сграда. Аз мисля, че всички знаят за този проблем. Той не е от днес. Дано сегашният министър на образованието, професор Клисарова, да окаже достатъчно лобиране, за да се реши веднъж завинаги този казус. Всъщност, какво е решението? Какво предлагате вие като екип? Проблема е поставен на тримата министри. Имам предвид министъра на културата, защото сградата се води на Министерство на културата, на професор Клисарова като министър на образованието и на премиера, господин Пламен Орешарски. Решението в така най-добрия вид, ако останем двете институции там, поне държавата да отпусне сериозни средства, тази уникална сграда да бъде изцяло реконструирана и реновирана. Защото музикалното училище получава средства от Министерството на културата и полага усилия и я поддържа. Но нашата част е в окаяно състояние и на първо време просто ни трябва средства, за да я оправим. А пък кардиналното решение е просто да се намери подходяща сграда за колежа по туризъм или да се отпуснат средства за инвестиране в такава. И съответно, ако това се случи, музикалното училище ще си остане в нея, ние ще отидем в новата сграда. Ако не, продължаваме да съжителстваме, но належащия проблем е свързан с ремонта на самата сграда. А на кого му е хрумнало да ви така настанят там, да не употребя друга дума? Трудно може да се посочат имена. Това е решение на Общинския съвет Варна. Двете институции, тъй като хотелът е трябвал за туризъм, туристите са увеличавали, леглата база е била недостатъчна и са решили колежа да го преместят в града и с това да му създадат един вече продължаващ 40 години проблем, свързан с материално-техническата база. Какви са били тогава годините, тези времена, които са наложили обособяването на учебно заведение само по туризъм? На първо място това е държавническо мислене на тогавашните управляващи туризма. Аз споменах Петко Тодоров, също така Димитър Грозев, но и много други. В тези години се заражда морският ваканционен туризъм. Дори при откриването на учебния център, за който споменах, или началото на нашия колеж, господин Петко Тодоров споменава и някои числа. Той казва, започваме усилено развитие на туризъм. 1958 ние сме посрещнали 80 000 летовници. 1960-те вече стават 200 000. Виждате, увеличават се над два пъти. 1962 вече говорим за 350 000 летовници. И те осъзнават необходимостта, че кадрите в туризма решават всичко. А липса ни такова учебно заведение. Обикаляйки Европа, виждат какво става в Швейцария, в Австрия, че има такива колежи, такива школи за подготовка на кадри и дълновидно решават да разкрият това първо учебно заведение и то на Златни пясъци. Така че развитието на морския ваканционен туризъм, бурното му развитие е, може би, една от основните причини да възникне нашето учебно заведение. Ако приемем, че сериозната статистика датира от края на 50-те години, да разбираме ли, че 60-те са преломен момент в развитието на туризма? Това е, ако направим една аналогия с жизнения цикъл на туристския продукт, това е фаза на въвеждане. Ние тогава навлизаме на международния пазар, еуфория, нарастване сериозно на броя на туристи, на броя на нощувки. Преломният момент е някъде в края на 80-те. Тогава достигаме 1988-89-та, достигаме максималния брой нощувки. Около 18 милиона от чужденци и може би още толкова от български туристи, правили сме близо 40 милиона нощувки. Число, което сега с огромната си леглова база, поне по официална статистика, още не можем да достигнем. Или възходът е бил до края на 80-те, след това има едно замиране, след това има един ренесанс, едно съживяване в началото на 2001, 2002, 2003, когато се построиха новите хотели. И сега говорим също за едно вече насищане на пазара с нашето предлагане, говорим за едно позастаряване на нашия продукт. Но има противоречие, тъй като сега обаче имаме по-голяма леглова база и по-добри възможности за комуникация и реклама за разлика от тогава. Кое е това, което не ни достига и което присъства в 80-те, а сега го няма?
звучи парадоксално наистина, с такава огромна легла база, как не можем да достигнем числата от края на 80-те. Причината основна е в конкуренцията. 60-те, 70-те, 80-те години ги нямаше нашите основни конкуренти – Турция. Турската ривиера и цялата тая легова база, която е в Средиземноморското крайбрежие на Турция, тя възникна в края на 80-те години. И тази конкуренция предърпа много от нашите клиенти. Втората причина е, може би, в самата статистика, защото, може би, не всички нощувки се отчитат, но аз мисля, че дори да се отчитат всички нощувки, пак няма да достигнем това число, което е било през 80-те години. И още една, може би, ще спомена, загуба на някои от бившите социалистически страни, като туристически пазари. Сега възстановяваме Русия през последните години, тези ръстове, но ние сме посрещали около 500 000 туристи от Русия. Сега числото е доста по-ниско от това. Също много туристи от Полша, от някогашната Чехословакия, сега пак посрещаме, но далеч не толкова, колкото през 80-те години. Ето ги причините и може би, ако трябва да правим изчисления за заетостта на базата, сега тя е много по-ниска, говоря заетост на едно легло за 365 дни, отколкото през онези далечни години на 70-та, 80-та на миналия век. И преди да излъчим кадрите от конкурса Мис Плаш 1968, има ли нещо от духа на онова време, което ни липсва сега и което ни превръща в врагове сами на себе си в менажирането в туризма? Може, според мен е липсата на планост. Доста хаотично се развиваме през последното десетилетие и нарушихме някои пропорции. Всеки развива хотела си сам за себе си. Всеки мисли за собствения си двор, а извън оградата на хотела никой не се грижи за това пространство и често пъти това е в окаяно състояние. И по този начин ние рушим ресурса, от който живеем. Но според мен има виждания вече и идеи, че това трябва да се промени, защото така не може да продължаваме. Следва част от филма, предоставен от архивния фонд на ЮНЕСКО, журналист ветерана Костадин Чобанов. Благодарим му от сърце. Мис Плаш 1968. През това лято в курортния комплекс Златни пясъци предприятието Балкан Турист организира ревю на младостта и красотата. 7-членно жури оценяваше кандидатите по петобалната система. В състезанието участваха кандидати от всички националности, почиващи в града и курортните комплекси. Съветския съюз, Чехословакия, Полша, Унгария, Франция и други. Thank you.
далечната 68-ма година всичко е в реда на нещата, като изключим, че визуално липсват силикона и урбанизацията. На хоризонта видяхме само една постройка. Каква е разликата от преди и сега в застрояването на този комплекс? Златни пясъци в тези години е в процес на изграждане. Той достига своя максимален капацитет за онези години. Говорим края на 80-те години на миналия век. Тогава хотелите са 67 на брой и 14 500 легла. Днес по официална статистика хотелите са някъде около 80 с 50 000 легла. Аз мисля, че леглата са приблизително 100 000. Тоест двойно колкото отчита официалната статистика. Дали не са преброени? Просто има хотели в процес на категоризация, които не са заведени в регистрите. И по този начин не цялата легова база се отчита от официалната статистика. Оттам вече можем да говорим и как се отчитат нощувките. Доцент Маринов, как в годините се промени образованието в сферата на туризма и как навлязоха новия тип услуги в бранша на студентските скамейки? Ако говорим за колежа по туризъм, неговата силна страна е запазването на традицията. Какво имам предвид, когато казвам традиция? Колежът е успешно учебно заведение, първо, защото там се изучават чужди езици. 50% от обучението, от часовете са посветени на изучаването на чуждестранни езици. В миналото, говоря о 70-те, 80-те години, се изучаваха не само западни езици, като английски, френски, немски, изучаваха се и източноевропейски езици. Полски, чешки, руски, унгарски. И кадрите на колежа работиха много успешно точно с тези туристи, за които аз преди малко говорих, туристите от бившите социалистически страни. След това имахме едно залитане, елиминиране на руския или ограничаването на руския. Дори стигнахме до премахване на полски, на чешки. И сега отново се връща това търсене. Отново се търсят екскурзоводи с полски, с чешки. Отново се търсят екскурзоводи с румънски. Започваме като начало да правим курсове по тези езици. Според мен няма да е далече времето, когато ще ги върнем и като основни предмети. По отношение на специалните дисциплини, положителното в миналото е било, че нашите студенти са учили дисциплини като археология, като история на културата, като география на туризма, които са им били в помощ на опита като екскурзоводи или на практиката като екскурзоводи. След това започнаха да се увеличават дисциплини, свързани с някои идеологически предмети, като научен комунизъм, като политическа икономия. Сега отново ги елиминираме тези предмети, отново връщаме тези специални дисциплини, които са в помощ на подготовка на професионални кадри. И разбира се, новите технологии. Новите технологии усилено ги използват моите колеги, говоря за мултимедии, говоря за информацията, която има в интернет, защото без тези нови технологии не можем да говорим за един модерен образователен процес. Добре, доцент Маринов, благодаря ви за гостуването, успех. И аз благодаря на предаването, успех и до нови срещи. В края на разговора вижте и финалната част на конкурсът по плажната ивица. След първия тур с най-голям брой кандидати останаха българите. По 35 точки от възможни 35 набраха Ирина Янкова, Александър Асенов, Веселин Аврамов и Магдалена Златева. Последния, трети тур, право на участие придобиха 18 кандидати. Българите отново се представиха много добре и заеха първите места.
Начело в класирането за най-хармонично и развито тяло станаха Магдалена Златева и Веселин Аврамов България, които се откичиха с лаврови венци. Второто място заеха също българи – Ирина Янкова и Петър Димитров. Третото място – Олимпия Газдак Унгария и Александър Асенов България. Част ще видите разговорите ни с професор доктор Дмитрий Авдеев и професор Владимир Лисичкин, гости на седмицата на православната книга. Ну, для меня это большая честь, потому что это форум всех православных издательств, можно даже сказать, форум всех православных народов. За мен е голяма чест, защото това е форум на всички православни издателства и може да се каже дори форум на всички православни народи. Поэтому я благодарен очень отцу Василию за это приглашение в Варненской епархии. Много благодарен на Варненска митрополия и на отец Василий за това, тази покана. И готов ответить на вопросы телевидения. Съм готов да отговоря на въпросите на телевизията. А представете ни с няколко думи книгата, която представихте на този форум. Скажите несколько слов про ваши книги, которые вы будете представлять сегодня. Эта книга посвящена военным годам святителя Луки. Он прошел 4 войны, русско-японскую, Первую мировую, гражданскую и Великую Отечественную. Тази книга е посветена на военните години от живота на святителя Лука. Той е преминал през 4 войни. Руско-японската война, гражданската война, Първата световна война и Отечествената война, Втората световна война. Я написал 5 книг, посвященных жизни святителя Луки, разным аспектам его творчества, его церковного служения и различным периодам его работы. Аз съм написал 5 книги, посветени на различни периоди от живота на святителя Лука и на различни аспекти на неговото творчество и дело. Например, годы тюрем, лагерей, ссылок. Я проанализировал и написал, описал эти годы в книжке, которая называется «Крестный путь святителя Луки». Например, в книгата «Крестный путь» на святителя Лука съм анализировал всички години на распити, на лагери, на заточения. Его работу как земского врача, как выдающегося хирурга, он сформировался как широкого профиля, универсал-хирург. Я описал в книге «Земский путь святителя Луки». А в книгата «Земский путь» на святителя Лука описах годините на неговието, когато той бил лекар в много села, когато той се формира като хирург с много широк профил. Очень интенсивный период его работы как архиепископа приходится на Тамбовский период 1944-1946 годы. Много интенсивен период от неговия живот вече като архиепископ е Тамбовския му период 1942-1946 година. Этому периоду я посвятил книгу «Тамбовский путь святителя Луки». На този период съм посвятил и книгата «Тамбовския път» на святителя Лука. Кроме того, я рассматриваю наследие святителя Луки как наследие последнего русского энциклопедиста. Освен това, разглеждаме наследство на святителя Лука като наследство на последния руски енциклопедист. Он внес огромный вклад в 12 отраслей знания. Той е внесъл много голям принос в 12 отрасла на знанието. Хотя многие авторы пишут только о двух его аспектах деятельности, о его церковном служении, о проповедях, либо о его хирургической работе, что неправильно. Вопреки, что много от авторов, которые пишут за него, обращают внимание само на два аспекта от неговия живот. Това е църковното му служение, неговите проповеди или пък неговото дело като лекар-хирург. Он внес колоссальный вклад в этику, в эстетику, огромный значение имеет его
наследие для антропологии, особено православной антропологии. Това не е правилно, тъй като той е внесъл и огромен принос в етиката, в естетиката, в православната антропология. Кроме того, я его рассматриваю как выдающегося философа русского 20-го столетия, потому что он внес большой вклад в онтологию и в гносеологию. Освен това го разглеждаме като един от най-забележителните руски философи на 20 век, защото той внася голям принос в онтологията и в гносеологията. Вот я планирую по каждому из этих аспектов, 12 его наследия, написать книги. Сейчас я написал две, они выпущены: «Эстетика святителя Луки» и «Этика святителя Луки». Така че в тези области, които са общо 12, аз планирам да напиша книги. Вече съм написал две: «Этиката на святителя Лука» и «Эстетиката на святителя Лука». Жизнь его была абсолютно неординарная, уникальная. В одной жизни человека были такие периоды, как 4 войны, из них 2 мировых войны. Животът му е бил необичайен, необикновен в живота, в границите на този живот се случили такива необичайни събития, като 4 войни, 2 световни войни. 3 революции. 3 революции. 1905 года, февральская и октябрьская 1917 года. 1905 година. 1917 година и трети. Февральская и октябрьская. Февральская и октябрьская революция. Кроме того, 20 лет он практически провел под очень сильным прессом НКВД, КГБ с 1923 года по 1943 год. Освен това, от 23-та до 43-та година той изкарва под огромна преса на руските специални служби в заточения. Он прошел путь, свой крестный путь, взошел на свою Голгофу, неся крест, который Господь возложил на него. Вот этот период деятельности, его пребывание в застенках, пытки, которые он, к сожалению, испытал. Тот период на аресте, на распите, на измычивание, той се издига на своя кръст, на своята Голгота, носейки своя кръст, който Господ му е възложил. Его заключение в концентрационных лагерях, таких как Макариха под Архангелском, таких как концлагерь в Туруханске, концлагерь под Красноярском, в селе Большая Мурта. Той два пъти бил в концлагерь в Голяма Мурта и в первый концлагерь. Туруханск. В Туруханск. Мне удалось найти очень ужасные детали пребывания его в застенках НКВД и ГПУ благодаря допуску к архивам КГБ. Благодарение на това, че ми беше разрешено да работя в архивите на КГБ, намерих много ужасяващи данни за неговото пребиваване зад стените на НКВД и на ГПУ. У меня волосы дыбом вставали, когда я читал протоколы допросов его. Настрахуха ми косите, когато читах протоколите от неговите разпити. Его обвиняли в таких совершенно немыслимых преступлениях, как создание подпольной церковной организации с целью свержения советской власти и убийства товарища Сталина. Обвинявали са го в такива абсурдни неща, като в създаването на нелегална организация, която иска да събори съветската власт и да убие другаря Сталин. В 1937 году его арестовали в четвертый раз, и вместе с ним арестовали еще 27 священников, 2 архиепископа, 4 епископа и священнослужители. На 1937 година той е арестуван за четвърти път и заедно с него са арестувани 28 човека, 20... колко свещеника? 6 свещеника. 26 свещеника, 2 архиепископа и 6 епископа. Да. Все, к сожалению, они все подписали признательные показания и им вынесли приговоры в течение года к высшей мере наказания, к расстрелу. Их всех расстреляли. При продолжение на една година, при разпитите, те всички се огъват и подписват признание и всички са осъдени на най-тежката присъда, разстрел, и са били убити. Единственный человек, который прошел все пытки, был святитель Лука, и он не подписал признательного показания. Он протокол допроса не признавал. Единственный человек, который преминал при всичките разпити и не признал, и не подписал протокола за признание, был святитель Лука. На нем впервые чекисты испытали новый тип пытки,
конвейер называется. Върху него за пръв път бил използван от чекистите и експериментиран нов начин за разпит, наречен конвейер. Создавались 4 бригады по 3 человека из этих чекистов, которые вели непрерывный допрос в течение многих суток без сна, без еды, с очень маленьким питьем. Создавались 4 така групи от чекисти по 3 човека, които се сменяли в продължение на много денонощия, за да го разпитват без храна, със съвсем малко питие, без да спи. Първият конвейер у него продължался 14 суток, второй конвейер 21 сутки. Първият конвейер продължил 14 денонощия, а вторият 21. Но он был очень силен в своей вере, силен в своем духе и очень волевой человек, поэтому он не признался в том, что он был, он и не был руководителем подполья, это было сфабриковано НКВД. Но той был человек с исключительно сильной верой и волей и не признал, что участвовал в такова группа, тъй като това было и сфабриковано обвинение, само с цел да го убият. Это фактически была схватка с дьяволом, и он эту борьбу с дьяволом выиграл. Фактически това е било така борба, така един на един с дьявола, и той победил в тази битка. Потому что советская власть, это дьявольская власть, она отлучила от матери церкви весь русский народ, традиционно глубоко верующий народ, и народ богоносец. Тъй като съветската власт е била дяволска власт и тя е откъсна, с това, че е откъснала от руската църква целия руски народ, който винаги е бил народ-богоносец. Фактически съветская власт осъществила, большевики осъществили православный геноцид во всех православных странах, не только в России, в Болгарии, и в Румынии, частично в Греции. Фактически большевиките осъществяват православен геноцид не само в Русия, но и в България, и в Румъния, и в Гърция. По данным Солженицына, за годы советской власти было уничтожено 66 миллионов человек. Според данните на Солженицын, през годините на советската власт в Русия са унищожени 66 миллиона човек. Я работаю в Государственной Думе, председателем экспертного совета, и мы сейчас создаем Институт русского Холокоста. Аз работя към Държавната дума в Русия и представлявам експертен съвет към нея, в който ние сега създаваме комисия по руския холокост. В этом институте мы соберем все фактические данные геноцида русского народа и будем ставить вопрос о необходимости мирового признания этого факта русского холокоста. В този институт ние събираме всички факти за това изтребване на руския народ през 20 век и ще поискаме официално да бъде признато на световно ниво този холокост на Русия през 20 век. Пока признан еврейский холокост в годы войны и армянский геноцид в 15 году. За сега е признат само еврейския холокост по време на Втората световна война и армянския по време на 1915 година. Но не признан холокост русского народа, не признан холокост българского народа. Но не е признат холокоста на русския и на българския народ. Какво е наследството на 20 век? Разчетени ли са правилно грешките от миналото и всъщност какво е наследството от това откъсване на обикновения човек от вярата и дори в България? Какво наследие 20 века? Мы все это поняли и какви последствия и що должны делать после этого отделения народа от церкви в России и в Болгарии? Продумали ли все это мы? Конечно. Наследие, с одной стороны, очень тяжелое. Вот одна страна наследство много тяжко. Потому что, как я уже сказал, мы потеряли 66 миллионов человек. За что-то, как ты казах, не загубих мы 66 миллиона. Было воспитано практически 3 поколения в атеизме, в безверии, в богоборческой среде. И практически 3 поколения бяха воспитаны в духа на атеизма, на богоборчеството. С другой стороны, мы в конце 80-х, в начале 90-х годов, наша церковь получила право и свободу восстанавливать веру, восстанавливать храмы. Это было положительное. В крае на 80-те и началото на 90-те години нашата църква получи право да възстановява храмовите и да възстанови дейността си. И това беше много положително. И мы, лично я и мои коллеги, считаем, что
советская власть была познана как наказание, послано Господом Бога. И лично я и мои коллеги мислим, что советская власть была испытана как наказание от Господа Бога. Потому что в начале 90-х годов большая часть русского народа потеряла дорогу в храм. Когда? В начале 20-го года. Так как в начале на 20 век по-големата часть от русского народа загуби путь к храму. И вот для того, чтобы русский народ осознал свой грех, огромный грех был то, что русский народ допустил убийство царя, помазанника Божьего. И за да осознае русский народ свой грех, и грехът состоит в том, что русский народ допуснал да бъде убит царя Божия помазанник. Поэтому требуется всеобщее, всенародное покаяние в том согрешении, которое весь народ претерпел. За това е нужно такова всенародно покаяние за този грех, който целият народ понесе. И тогда Господь Бог будет милостив, и Россия опять станет могучей державой. И тогава Господ Бог отново ще бъде милостив, и Россия пак ще стане силна държава. Россия держалась на трех больших столпов. Это православие, самодержавие и народность. Русия винаги е стояла на три големи колони – православието, самодържавието и народността. И дьявольские силы разрушили православие, разрушили самодержавие, и народ разрушили русский. И дьявольские силы разрушили православие, разрушили самодержавие и русский народ. Опустошили саму душу русского народа, потому что русский народ, исходно душа человека, это уже христианка по определению. Опустошили самата душа на русский народ, так как душа на человека по определению христианка. Вот эту душу дьявол поганой метлой вычистил из души русского народа в течение богоборческих лет. Да, это та же душа, христианская душа, была изгонена от русского народа по продолжению на 70-80 години. Поэтому в 20 веке, сейчас мы наблюдаем в 21 веке массовый приход русского населения в церковь. Затова сега през 21 век ние забелязваме масовото завръщане на русския народ, руско население в църквата. Массовое восстановление храмов и церквей. Массовое восстановление на храмовых на церквите. Если в 95 году у нас было восстановлено только 17 монастырей. Ако през 91 година при нас бяха восстановлены само 17 монастыря. То сейчас мы уже имеем 728 монастырей. Сега имеем 728 монастыря. Советская власть разрушила, большевики разрушили 76 тысяч храмов. Советская власть и большевики разрушили 76 000 храма. Сейчас, конечно, все они не восстановлены, но большая часть уже восстанавливается. Разбирается, днесите не са восстановлены всичките, но по-голямата часть се восстановила. Естественно, русский народ душой потянулся к Матери Церкви, поэтому мы это воспринимаем как положительное явление. И, естественно, русский народ от душа така се притегли и се привлече от Майката Църква, и ние учитаме това като много положително явление. Поэтому я надеюсь, вот эти три столпа православия восстанавливаются, восстанавливается народность, и я думаю, что самодержавие, конечно, в том виде, в котором оно было, наверное, вряд ли будет восстановлено, но осознание руководителя страны, что он национально ориентированный лидер православного народа, это можно считать и восстановление третьего столпа. Така че аз мисля, че започва възстановяването на тези три основи – православието, народността и самодържавието, може би не в този вид, в който беше някога, но в осъзнаването, че лидерите на нашата държава са лидери на православен народ и на православна държава, също ще даде резултат. Российская империя исторически выполняла роль удерживающей силы против сил зла. Руската империя исторически през своята история е изпълняла ролята на удържаща злото сила. Потому что вся история говорит, что человеческая история – это история борьбы сил добра, Божьих сил с силами зла, дьявольскими силами. И цялата човешка история говори, че тя е борба между силата на доброто и силата на злото, силата на дявола. И Господь създал такие организационные формы государственные, как империи,
которые бы удерживали силы зла. Вот, например, Византийская империя, Второй Рим, она была сильной удерживающей силой зла. И Господь создал такие державные институции, които са удържали силата на злото в този свят, и такава е била Византийската империя. Или, например, Старобългарское царство. Или, например, Старобългарское царство. Оно же остановило нашествие арабов. То спира нашествие на арабите, спасало Европу от арабите. Европа была бы мусульманской страной, если бы Старобългарское царство не встало на пути, и они бы не были разгромлены. Да, Европа бы была арабская держава, ако някога Старобългарская держава не беше станала на пути на арабите и не бяха разгромени. Вот и Византия имела функцию удерживающую силу, Староболгарское царство имело, и Русская империя, она создавалась изначально как организационная форма, которая удерживала силы зла. Так что и Византия, и Староболгарское царство, и Русская империя, която от самото начало е създадена като такава организационная форма за възпиране на злото. Эту функцию в прошлом веке, в 20 веке Россия потеряла в связи с тем, что силы зла завоевали Россию практически. Тази функция Россия загуби през 20 век во връзка с това, че тя беше практически завоевана от силите на злото. Русский народ не принимал советскую власть. Русский народ был завоеван, и практически русский народ жил в оккупации все 74 года. Русский народ не е приемал советската власт, русский народ беше завоеван и практически живял в оккупации всички тези 70 години. Потому что практически в большевистских органах управления не было практически ни одного русского лица, там все были инородцы. Защото практически в большевистските управителни органи, в правителството нямаше нито едно руско лице, всички бяха чужденци. И поэтому Россия потеряла функцию удерживающего государства, удерживающего силы зла. И затова и Русия загуби тази функция на държава, която възпира силите на злото. Сейчас Россия начинает восстанавливать эту функцию, и вот события в Сирии показали, что эта функция восстанавливается. Сега Русия започна се възстановява тази функция, и събитията в Сирия показват точно това. Има едно антропологично изследване, че въпреки научно-техническия прогрес, човекът като такъв остава същия, със същите страхове, да не бъде унижен, да не загуби работата си, да не може едва ли не да прехранва семейството си. Къде е пресечната точка между науката и вярата, християнските ценности? Есть такое изследване, що въпреки всех научных и технических достижений, човек остается тот же самый, с те же самые страхи для жизни, для еды, для работы. Где находится пресечная точка между наукой и христианских ценностей? У святителя Луки есть отдельная, очень удивительная работа, очень ценная для православного мира созерцания, называется «Дух, душа и тело». Святителя Лука има отделный труд, много ценна за православный светоглед. Тя се нарича книгата «Дух, душа и тело». Он рассматривает человека как три единства трех начал. То есть разглядывает человека как три единства, три начала. Духовного, душевного и телесного. Духовного, душевного и телесного. И если человек духовно здоров, то он будет здоров и душевно, и телесно. И если человек духовно здоров, то еще будет здоров и душевно, и телесно. Известный вот профессор из Сербии выступал позавчера, он сказал прекрасную мысль, что душевно здоровый человек, духовно здоровый человек никогда не будет душевно больным. Известный профессор от Сербии, Владимир Ротич, который говорит перед несколько дней, сказал, что духовно здоровый человек никогда не будет душевно болен. Поэтому вот святитель Лука в этом богословском труде рассматривает условия существования души, тела, духа и их взаимосвязь. И показывает о том, что на большом материале истории церкви он показывает, что душа человека – это бессмертная, потому что она является частицей Божьего Духа. И дух человека бессмертен. Поэтому, когда человек физически умирает, то умирает тленная оболочка, а человек остается вечен.
Светиля Лука в тази книга върху много примери от църковната история разглежда устройството на човека на тези три нива и говори за това, че духът на човека е безсмъртен, защото това е Божие творение и дело в човека, а тялото е тленно и умира, а духът се запазва за винаги. И вот эта триединая сущность человека, она всегда была и у Адама, и у древних людей, и у средневековых людей, и у нас. Мы така, ничем не изменились. Тази триединная сущность на человека была винаги и в Адаме, и в средневековните хора, и в нас. Ние не можем да се изменим с нищо. Какие бы большие достижения в области генетики человека, биологии человека не были учеными сделаны, сущность человека во всех случаях останется это триединая сущность. Каквито и големи открытия да се направят в областта на биологията и на генетиката, нищо не може да промени тази триединная сущность на человека. Поэтому предназначение человека, оно остается в служении Господу Богу и в спасении своей души для Царствия Божия. За това предназначението на човека и не се променя. То се състои в това да служим Бога и да придобием Царството Божие за своята душа. И это не зависит, человек является гениальным ученым или человек является рядовым агротехническим работником или инженером. И тук няма значение дали човек е някакъв гениален учен или обикновен селскостопански работник или инженер. Предназначение любого человека состоит в том, чтобы готовить себя для жизни в Царстве Божьем. Предназначението на всеки да се подготви за живота в Царство Божие. То есть преодоление греховного начала, которое у нас имеется у всех. То есть да преодолеем греховното начало, което е в всеки от нас. И вот святитель Лука в этом фундаментальном труде «Дух, душа и тело» он описывает, как необходимо преодолеть вот эти греховные начала. И святитель Лука в този фундаментален труд «Дух, душа и тело» описва как да се преодолее това греховное начало. Здравейте и добре дошъл! Ако приемем християнството като източник на лечение, как животът според Божиите заповеди ликува душата? Как жизнята Божия заповед лечит душу? Самым прямым способом. Если человек живет по Богу, он живет по совести, у него мирная совесть, мирная душа, как правило, он в гармонии с собой, в гармонии с окружающими людьми. Такой человек и хороший муж, и хороший работник, и хороший отец. По най-прекия начин, ако човек живее според заповеди, той живее според съвестта си, намира се в мир със себе си, с околните си хора и тогава той е добър баща, добър приятел, добър съпруг и така. На какво се базира вашата медицинска практика? В чем основа ваша медицинска практика? Основа именно в разработке методов и направлений православной психотерапии. Православная психотерапия, она не отметает медицинские знания, психологические знания, но дополняет и завершает их в христианской перспективе. Основата на моят метод е православната психотерапия и тя не противоречи на медицинските и на психологическите знания, ги завършва и ги допълва. Последните години у нас в страната има доста самоубийства. Тук във Варна имаме един голям мост. Той става обект така на внимание от страна на доста отчаяни хора. Какъв би могъл да бъде пътя за тях? Последните години у нас в стране и в нашем городе очень много самоубийства. У нас такой мост здесь и там обычно много людей отчаянных ходят. Как можно к ним подходить? Во-первых, я скажу, что проблема самоубийств – это не проблема больных людей именно в медицинском смысле этого слова. Първо трябва да кажем, че проблемът със самоубийствата не е проблем на болни хора, болни в смисъл на медицинското значение на тази дума. Таких людей только 10-15%. Такива са само 10-15% от случаите на самоубийците. А 85-90% это люди, у которых нет психиатрического диагноза. А 85-90% това са хора, които нямат психиатрична диагноза. Они попали в тиски
тяжелых жизненных обстоятельств, тиски не лишены проблем. В тяжкі жизненные обстоятельства, в тяжкі проблемы в живота. И скорая помощь, она такова. Если кто-то из нас почувствует, что рядом такой человек, нужно оказать ему внимание, просто душевную поддержку, доброе слово, чашку чая, чашку кофе, приветливый взгляд. И бързата помощь, спешната помощь за такива хора, ако ние усетим, че около нас има такъв, просто трябва да му обърнем внимание, да му дадем чай, кафе, да седнем с него, да го погледнем добро, да му кажем добри думи. Хорошо, если будут екстренные службы, телефоны доверия. Хубаво, ако има специални служби, телефон за доверието. И если у человека есть желание, может быть, он согласится встретиться со священником, пойти в храм. И ако човекът има желание, можем да го убедим да отиде в срещне свещеника, да отиде в храма. Но я опять же повторюсь, что это самое главное – это проповедь православия. Но пак ще повторя, че най-важното – това е проповедта на православие. Потому что человек, который имеет веру, имеет духовный смысл жизни, он понимает, что и жизнь, и скорби, и радости – все от Бога, и Господь не даст выше сил. Защото човек, който има вяра, той приема, че и доброто и злото в живота, и страданията, и скърбите, и радостите са от Бога и са за добро, и Бог няма никога да допусне нещо, което е свръх нашите сили. Социалната и икономическата бедност, които са предпоставки за отчаяние в нашата страна, сблъскат с този тип проблеми, как би могъл да бъде преодолян? А как преодолеят этих проблема? Социална бедност, как помочь людям в этих ситуациях? У меня нет ответа на все вопросы. Пусть каждый из нас делает то, что он может на своем месте и трудится для Бога и для людей по совести. Да, нямам отговор на всички вопросы, но нека всеки от нас да прави всичко, което може на своето място, като пред Бога и отговаряйки пред своята съвест. Това се разделяме до следващата събота в 17. Не забравяйте, че в понеделник излъчваме Европейска Варна. Там ще видите репортажи и новини от заседанията на постоянните и временни комисии към местния парламент за изминалата седмица. Разделяме с пожелание за приятна вечер. Довиждане!